Здравейте, включвам се да ви покажа на Mercedes CDI 220 как се сменяват носачи предни плюс биалетки. Ето ги тук носачите. Един е този. Ето го. Къде отива тук. Това е кормилния накрайник, външния. Този е другия носач, който се хваща тук на шенкела. Ето е и биалетката, която е откачена от долната страна. И седи горе, тук на Макферсона е на ухо хваната. Тук има проблем, защото гайката не може да се отвие и трябва да се реже отзад, за да се извади. За целта трябва да свали апарата. Спирачният апарат се маха. Откачат се тези два болта, ето тук, които се намират, плюс ето този тук също, за да се освободи шенкела от Макферсона. Като се освободи това нещо, вече има възможност Макферсона да се дръпне надясно, за да може да се среже биалетката от задната страна. Ето това е главината. Лагерите са в добро състояние. Така че това няма да го пипаме. Това е гайката с болт, който се стяга тук на 6 грам. Така че, за да се сменят, трябва да се махне и стабилизиращата щанга от тия две уши тук. Ето тук тия двете. Една от тук и една от тук имате. Откачени са биалетките от долния край. Щангата пада, за да може на този носач да извадите болт, който ето тук. Без да свалите това ухо, болта няма как да го измъкнете, да го извадите изобщо. И поради тази причина се премахва. Това от другата страна, по същата схема, този болт, този отзад, ето го тук е другия. И този ето където е. Ето този болт. Това всичкото се откача и се сменява с ново. Това е от мен. За сега ще ви покажа по-нататък за Мерцедеса също. И ще се сменяват и задните биалетки. Ето тези биалетки тук. Ето, единия край е горе, е там високо, другия е тук долу. Защото са разбити. Както и тази, ето е там, която е. Така. В следващия клип ще ви покажа как се сменява маслото на този Мерцедес. До скоро, до нови срещи!